Колкото голямата с носки като слона. Дай, деди. Тя не го познава голямата. Take. Is that a nice cat, Sophia? София! Как ми се радва. Котенце. Ти обичаш ли котенце? Да ни отраска. Oh, Опа. Здравска. Опа, и тя ми готва. Виж как е добре, тя те хареса. hello. Do you want to take? Много става такова You размазано. want to take, Sophia? Sophia, take? Sophia, take? То понеже в Швеция, нали, те не тичат така свободно, защото те са домашни. Да. И там под Зафи, кучета за бейни защото фи. ходят на разходка, но котки почти никога не виждаш. И тя, милата, като види котка, Сега как ми се радва. много, много тя на котка. Тя, нали, това беше първата Дядо, дума, като дядо. каза. Викай Ти имаш ли колко сад? Да. Аз значи трябва да взема освен номера, аз май го нямам шведския. Шведския ми номер, защото и аз имам WhatsApp. Тогава мога да... Дядо. Снимки и Аз такова. няма тогава. Да. Дай да ти го напиша шведския. И може да може. Мале, мале, да, Ела, мамачо. Фани го, деди, фани го. Не бой се, мамо, не бой се. Не бой се, деди, не бой се. Нема, деди, не бой се. Ела, мамачко, ела да се фани, да ти запорадва София, бе, деди. Ела, на, мамо, на. Ето го си, не бой се. Не бой се, мамо, не бой се. Няма, не бой се, деди. То добричко, гледай, колко добричко. Пипни го, деди. Виж колко добричко, деди, не бой се, мамо. А, така, мамо, то много добричко. Пипна го. Няма. Ето, фани го, деди. Вземи го, не бой се, не. Ето, не бой се. Нема, мамо. Нема, мамо. To daddy. Okay, to daddy. Ето ме даде. Ето. Mm. Ето, мамо, чипни го, мамо. Той иска си играе се, бе, ми, защото те хареса, мамо. Какво добро котенце, мамо. На български, знаеш ме как се не познат? Котенце. Виж колко много котенце има. Има много котенце. Видя ли къде е? Друго котенце, мамо. Ма това най-добро, това дава го салови,